Здравейте от мен, Николета Лозанова. Момичето, което не спира да вълнува знания и незнайни певици, еротични модели и обикновени златотърсачки. Но това е една друга тема. Време е да дам думата на моите папараци, за да видим заедно кои български звезди изловиха тази седмица. Тази вечер в Поверително ще видите Лора Караджова като сгодена жена, рапърът Остата като най-щастливият баща, актьорът Калин Врачански като най-параноичната звезда и още най-откровеното интервю на сестрата на Ивайла Бакалова Божидара и най-пикантните родни клюки. Започваме прегледа на жълтата преса с криминалното минало на куката. Актьорът крие мръсни тайни от началото на 90-те години, когато е бил арестуван зад граница за дребни далавери. Междувременно пък бившото му гадже, Снежана Макавеева, залитна по жени. Може би на момичето просто така и така му харесва. Актьорската гилдия се отчете пред родните таблоиди и с прясната клюка, че Калин Врачански си има ново гадже – банкерка. Дали е така, ще проверим по-късно в неговото папарашко видео. С гаджета могат да се похвалят и Дарин Ангелов и Никол Станкулова. Но за тях толкова сме чели, че този път ще си го спестим, за да ви информираме, че докато Сашка Васева е във финансов колапс и няма пари за хляб, колегата Язис тъне в лукс и разкош в Южна Франция. Звездата за пореден път посети баровската дестинация Сен-Тропе, където освен нов цвят на косата демонстрира и доста висок стандарт, за който повечето родни изпълнители могат само да мечтаят. Васко, извинявай, че помислихме, че се шегуваш за ваканцията си в Сен-Тропе и не ти дадохме малката камера на Николета. Но си запазваме правото за другия път, когато отиваш на Малдивите, защото всичко, което показваме, се превръща в хит. Като тази новина, която ще създадем сега. Фолк-певицата Анелия Май вече се е разделила с гаджето си Калоян Арсенов, защото от известно време го засичаме сам из нощните заведения. Дори и двамата да са още заедно, явно отношенията им са доста отворени. Калоян не пропуска всяка сряда черното парти в известен столичен клуб, където е в мъжка компания. Но след 4 часа се отправя към дискотеките в Студентски град, където негови фенки го поздравяват доста галантно. Вижте как. Анелия би трябвало да държи по-изкъсо фармацевтичния магнат, защото се оказва доста палъв и желан ерген. И сега голямата новина, която имаме честа първи да ви съобщим. Внимание, внимание! Фолк-певецът Илиан вдига грандиозна сватба. Датата е 8 август, а мястото ще запазим в тайна, за да няма натрапници от други TV таблоиди. А един от първите специално поканени гости е нашата красива водеща Николета. Повтаряме, Илиан вдига сватба на 8 август. Настъпи и дългоочаквания момент да съобщиш щастливата новина, че Лора Караджова е сгодена. Бъдещата майка очевидно е получила и предложение за брак от своя любим, а пръстена на ръката ѝ е просто вълшебен. И Лорче, да не вземеш да се оправдаеш, че това е просто бижу. Никоя жена не си гледа толкова често бижуто, освен ако... Според медиите, Лора Караджова вече няколко месеца живее в апартамента на своето ново гадже, сноубордиста Валентин Славов, когато на есен ще дари с дете. Любопитството и професионализмът ни накараха да се уверим с очите си, че тази информация е достоверна и 100% отговаря на действителността. Та нали сме предаване, което разкрива истината и борави с доказателства. Ето ги и тях. Намираме Лора в компанията на Кристо. Добре позната и очаквана комбинация. Двамата току-що са приключили с едно от телевизионните си участия и вече нямат търпение да включат телефоните и да чуят отзивите за него от близки и познати. Няма да коментираме цялостната визия на певицата, но ще обърнем внимание на чантата й. И не защото ни впечатлява с марката, цената или десена, а защото Лорчето през цялото време я държи плътно прилепена към себе си. Подозираме, че вече и вие си мислите това, което и ние. Защо? Какво се опитва да скрие? Отговорът на този въпрос вече циркулира и с медийното пространство, а ние се заехме с задачата да проверим верни ли са слуховете, че Лора чака бебе. Лора и Кристо продължават да обсъждат разни неща, а дали пък той не я пита как се чувства? Всъщност, този въпрос е направо излишен. Важно е как изглежда. Виждате ли тази тайнствена усмивка ала Мона Лиза? Да, тази жена определено изглежда много щастлива и красива. Точно като бременна. На финала на тази среща, Лора възнаграждава нас и Кристо с нова широка усмивка. Следва прегръдка и раздяла. Кристо си тръгва, а Караджова яхва своя компактен и бърз автомобил. Ние пък сме плътно пред нея, а след това до нея въобще сме плътно наоколо. Толкова плътно, че успяваме да станем свидетели на тази интимна сцена. Почесване и... сега. Точно сега. Да... Лора оглежда пръстен на безименния пръст на дясната си ръка. Ето вижте отново.
Вариантите са два. Лорчето харесва неимоверно много как бижуто стои на малката й ръка или все още свиква с мисълта, че вече е сгодена. Нареждаме се на опашката зад нея. От тази позиция ясно виждаме отрупания багажник на нашата звезда, който поразително прилича на щанд с детски играчки. Набързо изминаваме разстоянието до следващия светофар на булевард България. За нас папараците, софийските задръствания са като печеливш фиш от държавната лотария, защото ни дават възможност да заснемем това. Въпреки купчените сплюшени животни, успяваме да зърнем лицето на Лора в огледалото за обратно виждане. И ето го отново, пръстена на дясната ръка, който певицата така щателно оглежда. Ще пропуснем факта, че говори по телефона докато шофира и ще се концентрираме върху поредната широка усмивка. Спокойно можем да заключим, че нашата героиня не спира да се усмихва. А кога една жена е чак толкова щастлива? Според нас има два взаимосвързани повода – любовта и мисълта, че скоро ще става майка. И все пак имаме нужда от безспорно потвърждение на това твърдение. Затова преследването продължава. Намираме се пред сградата на едно от българските радиа. И днес Лора ще се изявява като гост-звезда, заедно със своята дуетна половинка рапъра Кристо. Ето я и нея. Караджова носи светло кожано яке и ботуши в същия цвят, слънчеви очила и широката си усмивка. Още с появяването на певицата, ние се вглеждаме в дясната й ръка, а на нея ясно се вижда пръстена. Дали в радиото ще я питат какво е това, защо е там и от кога? Съмняваме се, това е мисия за предаване като поверително и неговите детективи-субективи. Работата е приключена и двамата приятели си взимат довиждане. И точно в този момент Лора ни предоставя така чаканото доказателство. Пръстенът с камък на дясната ръка, за който на няколко пъти стана дума, нежно погалва скритото под половера заоблено коремче на младата певица. Вече спокойно можем да вдигнем на здравица за Лора и да заявим, че скоро ще има бебе. Но с това нашето преследване не приключва. Напротив, сега още по-настървено искаме да разберем какво следва в натоварената програма на бъдещата майка. Затова и изчакваме да се качи отново в колата и тръгваме внимателно след нея. В резултат на това разбираме, че Караджова вече има изградени навици, които бихме определили като недостатъци. Например, фактът, че на всеки светофар говори по телефона. Нашият приятелски съвет към нея е да преустанови тази практика, особено предвид усложнената й ситуация. Ще си позволим и още един добронамерен съвет. Той отново е свързан с шофирането на певицата и липсата на навик да дава мигачи, когато се престроява. За щастие, без никакви инциденти, стигаме до центъра на София и по-точно в една от пресечките на булевард Витоша, където Лора паркира и тръгва пеша. А по пътя открива нещо на земята. Явно Лора е суеверна, защото се спира и прибира късметчето, което намира. Ето още един повод за усмивка и ведро настроение. Или поне така си мислим ние, докато изчакваме Лора да влезе в хода на една от местните кооперации. Къде и при кого отива е тайна, която не успяваме да разгадаем, а и не разполагаме с достатъчно време, защото посещението не трае дълго и скоро Лора отново е в движение. Няма как да не отбележим, че този е първият път през последните два дни, в който виждаме Лора сериозна, дори тъжна. Но нашата героиня веднага намира начин да разведри настроението си. И това не би изненадало никой, който познава макар и малко женската душа. Става дума за шопинг-терапията. Резултатът от бързото посещение на Лора в мола е покупка, а ние подозираме, че това в плика е нова дрешка. След мола, пътят ни преминава през руски паметник към Медицинска академия, където след неправилно престрояване на певицата, нашето преследване принудително приключва. Но само за сега. И третия ден от проследяването на Лора Караджова започва с Кристо и поредната телевизионна изява. И финалът му е същият. Няколко разменени реплики и прегръдка за раздяла. След три дни прекарани с Лора, установяваме, че един от навиците на звездата е след като влезе в колата веднага да грабне телефона. Добрата новина е, че този път Лора не пали двигателя преди да приключи с разговора. Едва когато слушалката е затворена, колата напуска паркинга на телевизията, за да тръгне по околовръстния път на София. Днешното проследяване е истинско предизвикателство, защото Караджова непрестанно променя посоката и платното, в което иска да се движи. Факт, който затруднява не само нас, но и останалите участници в движението. Въпреки това успяваме да проследим нашия обект до квартал Банишора. Следва кратък престой и разговор по телефона и Лора отново подкарва колата, този път към квартал Красна Поляна. Поредното пътно нарушение на певицата слага край на нашето папарашко преследване.
Ден пореден от проследяването на нашия обект, или е редно да кажем обекти, предвид деликатното състояние на Лора Караджова. Този път денят започва от квартал Банишора, където се намира апартамента на Данчо Караджов и неговата съпруга. Лорчето излиза от входа, влачейки след себе си куфър. Чудим се за какво ли и трябва. Да, наясно сме, че куфърът служи за пренасене на багаж на големи разстояния, просто не сме убедени, че Лора заминава още по-малко надалече. По-склонни сме да мислим, че с негова помощ Лора пренася своята покъщнина от апартамента на мама и тати в жилището на своята настояща половинка. Въпреки нежеланието ни, отново ще ни се наложи да разкритикуваме шофьорските умения на певицата и да й припомним, че при преминаване от една лента в друга е наложително да се обозначи. Да подаде светлинен сигнал, за тези, които не разбраха, става дума за мигач. Сега вече сме в Лозенец, където се оказва, че се намира фризьорският салон, който Караджова посещава. Квартала, в който сега живее Идео, е едно от малкото неща, които все още я свързват с миналото, в което двамата бяха гаджета. Краткият престой в салона и липсата на корена разлика във визията на певицата ни навежда на мисълта, че Лора просто е запазила час за предстояща процедура или пък се е отбила, за да види позната, която в момента се разкрасява. Да видим сега къде ще ни отведе дневната програма на младата певица и бъдеща майка. На разходка в мола. Започваме да мислим, че Лорчето е жертва на така наречената шопинг мания. Двете посещения за 3 дни и пълните турби, които носи в ръка, са тенденция, която подсказва зависимост към това занимание. Наблюдателните ни папараци улавят жест или по-скоро мимика, която също е повод за притеснение. Това, че певицата придържа кръста си докато ходи, все още не е проблем, но болката, изписана на лицето и секунда след това, ни кара да се замислим не е ли време бъдещата мама да полежи, вместо непрекъснато да обикали да носи куфари, турби и обемисти чанти. А тази прозявка затвърждава нашето впечатление. Лорче, време е за почивка и лека следобедна дрямка. За наше успокоение точно така и става. Караджова се прибира вкъщи, където остава до края на деня. Но това не е всичко. За финал оставихме най-сладкото, защото само ние знаем отговора на въпроса дали Лора се е видяла с бившата си любов на живота, след като публично обяви новината, че е бременна, в Жените говорят на терминал 7. Да, Лора и Дел се видяха и за тяхно нещастие папараците на Николета Лозанова бяха наблизо. Кадрите, с които разполагаме, са красноречиви. Срещата им е в квартал Лозенец, тя е повече от кратка и сконфузна. Двамата си разменят буквално няколко думи, след което всеки тръгва по своите задачи. Но какво ли и толкова да си кажат, Лора вече си каза всичко. Ето архивни кадри на Дело и неговия автомобил, комби с пловдивска регистрация. По закон не можем да ви покажем регистрационната му табела, но можем да ви покажем него и същия автомобил как се отдалечават с бясна скорост след кратката му среща с Лора. Само се надяваме тя да не е избрала паузите в разкрасителните си процедури в фризьорския салон, за да съобщи новината, че е сгодена и чака бебе на бившия си приятел. След рекламите в Поверително, Калин Врачански, рапърът Остата и най-откровеното интервю на сестрата на Ивайла Бакалова, Божидара.